едно от най-красивите BMW-та. Най-новата седмичка. 16,3 инча телевизор. Това е наистина без аналог. Няма Мерцедес. Няма той нещо го има само на тази кола. Нашата е 740-300 коня с МИЛФ хибрид батерия. МИЛТ аз пък МИЛФ. Що казах МИЛФ? Самата кола дава такова спокойствие, такъв уют и ето, влизам в една дупка. Даун! И welcome to Bulgaria. Здравейте, приятелчета, абонати на Кристиян Кирилов YouTube канала. За много години, румени, засмени, сурва, дърта, нали както се казва, нали сега няма да го таковаме, с дядо Коледа сме тук. Коледните празници свършиха, вече сме януари месец. Пожелавам ви наистина да сте направили яка суровачка, суха яка суровачка по гърба, да сте взели много подаръци, да сте живи, да сте здрави. Тук имаме едно Порше, но днеска няма да снимем Порше, ще направим няколко ревюта на автомобили. Но, приятелчета, искам да направя едно много важно съобщение. Постоянно ми пишете за две неща в Инстаграм. Как да се свържете с мен, как да направите колаборация. Тук някъде ще ви излезе, и аз като клашера да кажа, тук някъде ще ви излезе. Топ Рич са тези момчета, Железния бицепс и още няколко професионалисти, които оставяме имейл за всякакъв тип реклама. Моля ви се, пишете на тях, не пишете на Инстаграма. Но и правят сватби, да знаете който са зачени, който ще прави годеж, който иска да направи изненада. Топ Рич са тук, пак ви казвам, за видеоклипове, за колаборация с Кристиян Кирилов. Моля ви към тях, защото ми пишете много и става едно недоразумение. Днеска какво ще ви покажа? Що е то? 5 метра дълго, 2 тона и 300 тежи. Тарарара! Най-новата седмичка. Дами, сръбската скара. Тук мога да сложите ущипци, мешавици, плескавици, пърленки. Брайан, кой имаш друго в Сърбия, бе? Едно от най-красивите BMW-та. Днес ще направим едно по-различно ревю. Тук са ме сложили един номер, който пише Ден Нощ Аутогрупа, а тук пише Хасмокар. Преведено на български Хасмокар. Я да им колко знаят какво значи Хасмокар. Под видеото напишат в коментарите какво според тях означава Хасмокар, Хасми Минч. Хас означава това, май кар. Това е моята кола. Хасмокар, знаеш какво означава? И аз ми Приятели, дайте малко по-сериозно. Тук е много сериозна колата. Може да се поръча с Сваровски пакет, Сваровски фарове. Наистина колата, като я видите на пътя, е така срещу вас, наистина все едно се вижда един Rolls-Royce. Освен, че е 5 метра дълга, вече BMW правят само дълга база. Те вече спряха да правят къса база, говорим за 7-та серия. Тук най-голямата иновация, което за мен нещо вау, нали знаете, че аз много обичам да има отзади телевизори, е 16,3 инча телевизор, който се пуска, малко по-нататък ще го покажа във видеото, но да обясним, тази огромна кола се кара, аз не мога да повярвам, като лагерна количка. Задният заиващ мост е директно свързан с въздушното окачване, където прави оста на заиване от стоманата няма да издържи. Разбирате ли за какво става въпрос? Толкова маневрена кола. Вътре най-скъпата музика, Bang Wings, подгреви, обдухвания, масажи. Аз мисля, че вече към 2026 година тези неща не са екстри. Нашата седмица какво има? Пълен М-пакет вънка, вътре и е наистина брутална. А сега искам да видите каква задница има. Със сигурност задницата е по-хубава от на Бионсе и от на Ким Кардашин. Гледайте каква задница, приятели. Той Бионсе, наистина Ким Кардашин, малкото пони, българското, няма да кажем коя да се разсърди и тя може да завиди на тая задница. Гледайте за какво става въпрос. Наистина тази хубавата задница, гледайте само какъв ясно изразен LED стоп. Ма то не е просто LED, ти от самолет ще го видиш. Обаче разбра, че за тебе говорим, веднага го пусна. Значи тук може да се поръча, вижте сега какво виждаме, тук няма аз пусна вече, нали? В смисъл, новите коли трябва да свикваме, че вече ги правят доста по-модерни, доста по-като космически кораби, но от BMW какво мога да направите? Продават се такива дифузиори, тук цялото се сменя, си го поръчате от BMW. Също така, скарата излезе, има и светеща скара, повече ги слагат на електричките. Има я, може да се поръчате и светеща скара. Не знам какъв е смисъл да ти свети скарата, но в крайна сметка BMW са го направили. А и сега нашата е 740-300 коня с МИЛФ хибрид батерия. МИЛТ аз пък МИЛФ. Що казах МИЛФ? Малка, лека, съвсем побутваща е така лекичко хибридна помощ към колата, която дава по-плавен старт, по-бързо набиране и не товари толкова много колата. Мисля, че беше двигател B57, ненормална работа на BMW. Наистина заимствано от Rolls-Royce много, като го видите, в първи момент се чуете
Той Rolls-Royce ли или BMW? Все пак те там си има GGBG, Rolls-Royce и BMW. Всички го знаем, сега няма да скривим тук душите. Сега гледайте кое е нещо уникално в тая кола. Айде, миличко, айде! Самани. Автоматик се отварят вратите. Но това нещо се поръчва, не е безплатно, приятели. Безплатен обяд няма никъде, знаете го много добре. Отваряте, влизате, сега ще демонстрирам как се затваря. Това преди го имаше само и единствено на Rolls-Royce, а вече взеха да го слагат на Куцукеровса, като шугон само BMW. Натискаме така много нежно по дупето. Времето се влошава и е почти непроходимо. Ти в BMW седмица возил ли си Отзаде, аз съм 1,85 висок. Много хора бяха писали във видеото железен бицепс. Тос ако е 1,85, аз не знам с кой приятели. Ето открит чалендж правя, в YouTube го правим публично, който иска може да дойде да се басираме, да отидем да се изтеглим, да видим, да се измерим, да видим колко е висок. Няма абсолютно никакъв проблем, а не само да пишем коментари и да се правим много струмни пред приятели. Тук за какво става въпрос? Широчко е, крачетата може да са опънати. Тук вече нямаме толкова купчелъци, тук всичко ни е дигитално. Ето, дигаме си слайп ап нагоре. Ето има модове. Тук се включваме в какъв мод, как да ни свети вечерта. Имаме театър мод, който с малко ще го покажа, може би всички чакат да го видят. Тук се контролирате абсолютно цялата кола. Аудио, видео, масажи. Ето тук имаме на тази седмица специално, си има и масажи, и то няколко вида масажи, които се пускат от тук. Аз четах една статистика, че от 20 колко години, откакто правят S-класа, откакто правят BMW, за първи път BMW бият Mercedes по продажби. Има защо. Не, че новата S-класа не я харесвам, но тук наистина BMW супер умна, супер модерна, интелигентна кола. А колко е икономична, просто нямам думи. Може да я видите във Facebook Ден Auto и в мобили Ден Auto. Най-лесно Google, като напишеш Ден Auto група, то ти излиза. А сега, тук си представим, че имаме една въображаема приятелка. Така. Даваме My Mode, като когато искаме да се направим на густо майна на тарикати, даваме театър и магията в BMW започва да се случва. 3, 2, 1. Самани! Тос не е добре. Не знам какво да ви кажа, приятели. Това е наистина без аналог. Няма Мерцедес, няма там, няма той нещо го има само на тази кола. Правим се тук тъчскрин, може да си гледаме филми, може да гледаме телевизия, може да гледаме абсолютно всичко, да се вържим телефона, да сложим eSIM карта, интернет, всичко. Сега тук почваме вече пак с тарикатлъците. Ето виж сега, от тук може да го местите. Виж как става. Примерно ъгъла си настройваме. Може да се го бутаме напред, назад. Сега примерно ако си късоглед или дългоглед, тук си го наместваш, как да се движи. Ето виж сега как се движи към мене. Тук сега за такъв тип бизнесмени, манима етапа. Качваш се, шофьорчето вози примерно. След дълъг работен ден лягаш се, пускаш си новините, пускаш си каквото искаш да се пускаш, да се гледаш. Ентертеймента е на най-високо ниво. А и наистина, за какво да дават ти пари някой път за кино, сега да ме прощават големите киносалони, като в момента давам един сценарий просто. Не, че съм го правил, да не си помисли, че съм го правил. На Витоша горе, качваме. Взимаме се от Макдоналдс по 2 коли зиро, защото са хубави на момента ги газират там. Так, тук котенцето, връзваме се тук нашето таблетче, ще кажа телевизорче, връзваме се го тук, пускаме и филмче, шторите тук са затворено, заглушено, интимно. В същото време гледката. Имаме гледка към Витоша и имаме кино, имаме кола, имаме семейна кола, имаме кола за работа, имаме кола за абсолютно всичко. Като искаме да сгънем цирка, натискаме с копченцето и то се прибира и вече не пречи. Какво стана? Шторите. Хората са го измислили. А сега само последно искам да ви покажа нещо за отзаде. Железният бицепс ще има тук, да видите колко е тъмна задната штора. Само искам да видите задната штора наистина като на киноцентър, макар че като карате не е препоръчително да има, но ето сега ви показвам. Оп. Черно става. Той през деня може да отиде някъде на среща. Къде ни среща на Александър Невски? В
кое е заведение? Заведението 7 серия. Влизате, няма кой да ви преценява, няма сервитьори, бармани, няма никой. А и също време, докато се говорите и примерно нямате много батерия за после, ето слагаме телефончето и почва да зарежда. И то само да ви кажа, че наистина на тази технология, която е направена, зарежда супер бързо. Не е като предишните модели, където го сложиш да се зарежда 20 часа. Тук се зарежда за по-малко от час, което за мен е валиво дълго. И сега, ето сега примерно, давай, затваряй. Ето това е. Елате да видите, сега ще ви покажа и тази седалка как се затваря вратата. Сега, един сценарий, нали просто казвам, как да се направиш на интересен. Някой мацката гледа пред кафето нещо такова и ти си вървиш към колата и само правиш така. Оп. Натискаме спирачката, ето пак демонстрирам. Натискаме спирачката и колата автоматично се затваря вратата, шофьорската. Нещо да кажете? Вътре интериора, приятели, е просто Bauer и Wings музиката. Подгреви, обдухвания, масажи, хедъп. Другото яко тук е, че има много различни километражи. Примерно ето, сега може да показва количката. Ето как ви я показва. Ако ви е интересно, примерно да гледате, да следите живите данни на колата, може да ви показва дистроника, може да ви показва нощното виждане. Между другото, камерата на нощното виждане е просто умопомрачително. Гледайте. За каква картина става въпрос. Общо взето колата е с Full Max асистенции. Наистина, може би ще отиде 2 видеа да изброявам колко екстри има, но най-основните. Distronic, Line Assistant, сама се паркира, помни от 50 до 80 метра сама да се върне началната позиция. Волана, който е рязания с такива алуминиеви елементи, където е прави наистина свръхизвънземна. Сваровски тук бутоните, това цялото е инспирано от Сваровски. Има едни много интересни неща, MyMoods. Вижте сега тук. Има Digital Art, имаш театър, където го пуснахме, има релакс зона, релакса пускат масажи и така. И има експресив, което много макев. Сега го цъкаш, как се сменят? 1, 2, 3 клеса. На нито една кола не съм виждал на друга марка толкова много вдъхновение. И другото, което макеви, че виж сега, тук началният ти компютър, ако караш и не искаш нищо да се вижда, ти следи само това, което е слято с тия цветове. И самият ти километраж имаш картинка на това. Другия мод, който ми е адски много любим, е спорт. Защо спорт? Защото всеки един мод може да се го конфигурирате как да ви работи скоростната кутия, на какъв режим да е двигател, спортен или каквото искате. Сега натиска на спорт и гледайте амбиентно осветление. Направо ми е любимо. Гледайте сега, червено и синята лента как тръгва. Оп! И вече километража ни е съвсем друг. Та колата наистина е с супер умен софтуер, много бързо работи. Всяка една команда я прави за някакви части от секундата, което им прави наистина впечатление, че е адски бърза, няма никакво замислене. Било то при потегляне, за смените на предавки, толкова мека кола, не съм карал не знам от кога. Но чисто технологично колата наистина според мен не просто е в 2026 година, не просто е в сега, а тя може би е надминала малко. В смисъл наистина тук BMW са надхвърлили себе си. В сравнение с това, с неговите конкуренти, наистина мисля, че аз не съм от най-големите любители на BMW, но тук мисля, че наистина буквално избиха рибата с тази кола. А сега искам и да я покарам, да ви пресъздам някакво впечатление. И пак казвам, този тип видеа го правим с цел мотивация, не го правим с някаква цел толкова любознателно, защото всеки вече има чат GPT, може да се отвори, ние го правим натурално. И пак много ми е интересно да напишете отдолу под видеото коментари, коя ви е вашата любима марка, Mercedes ли, BMW ли, Audi ли и какъв модел и каква искате да е следващата кола, която да ви направя ревю от автокъща. Така че влизайте във Facebook и в Google пишете ден нощ, харесате кола и пишете коментарите коя искате да е следващата кола, която да ви покажем. А имаме и много яки видеа, ама давай да караме вече, защото не се издържа това BMW. Готов ли си да се возим? Да покажем космическия кораб, но преди това коланчето винаги коланчето е задължително. Така че вече сме в космическия кораб и тръгваме по незнайните пътища на България. Само ако имахме и хубави пътища, цена нямаше да имаме. Първото нещо, което усещаш в тази кола е някакво супер спокойствие, някаква супер динамика и лекота. Наистина някакво се едно влизаш вътре и времето е спряло навънка, може да духа, да вали, даже да кара така да говориш по-тихо. Самата кола дава такова спокойствие, такъв уют и ето, влизам в една дупка и те връща обратно в реалността.
тък му се замечтаем, това е реалността, между другото, видяхте го даже за след на видео. Колата ти дава пренасята в някакъв уникален комфорт и само влизаш в някаква дупка, и welcome to България. Нали сега, но е по-лоши пътища. Чак толкова не са не лоши, но са не лоши като цяло. Вие го видяхте, но някакси наистина едно такова спокойствие, в същото време и някакво като сила за мощ. Въпреки някои ще казват 740, че не е мощен двигател, но да не забравим, че преди 10-15 години се радваха на 520, на 320, така че 740-ката, може би според мен е перфектният баланс между електрическите коли, икономичните дизелови двигатели. Тук вредните емисии са доста намалени. Както знаете, преди години BMW се съдиха, и не само BMW, големите марки се съдиха там с Европейския съюз за някакви норми, имаше някакви щурти, но колата е нещо невероятно. Друго, което ми направи впечатление, за 198 лева, близо 200 лева, напълнихме колата, рейндж даде на двигателя 1300 км. Като всеки един, който има кола, знае, че като се напълни колата догоре и като тръгне да я кара, първо пишат някакви много големи километри, примерно 600-800 км, обаче реално като тръгнеш да караш, никога не е толкова. Тук на тая кола, наистина името се слагам, съм я заредил 1200 км и реално ги минаваш. Наистина аз горе-долу толкова съм минал с тая кола, с един резервоар, като е смесено. Говорим градско, извън градско. Аз нямам обяснение. Виждаш ли за тази камерка отпред? Виж колко е интересно. Някои имат на колите си видеорегистратори, където си купуват от Тему, а пък тук имаш нощно виждане и тип видеорегистратор. В смисъл такъв, който може да ти записва от точка А до точка Б, си слагаш къде отиваш и ти показва вечерта. Е много ефикасно нощното виждане. Защо е хубаво да го има всяка една кола? То няма как, но високия клас, защо аз много държа да има нощно виждане. Давам ви един случай, карам S350, пътя за Созопол, вече минаваме Созопол и тръгваме пътя за Китен, мисля, че беше, където минаваме по завоите, които са ходили там приморско Китен, много добре знаят за какво става въпрос. И карам по завоите и в един момент нощното виждане, датчика сам вижда животното на пътя и как си говорим с тебе, аз съм се отпреснал и си карам и бам, колата направо те забива. Мисля, много предпазва и съм сигурен, че нощното виждане е спасило много животи. Първо, което е. Второ, Мерцедес се отказват от нощното виждане. Мерцедес са първата марка, която въведе нощно виждане на автомобил. Вкараха го 2006 година за първи път, 2005 реално, в S-класата. За първи път имаше нощно виждане тогава. И сега към 2025-2026, вече сме 2026 януари, Мерцедес се отказват. Защо се отказват? Защото се струва много скъпо на самия производител като система, като електроника и много трудно се поддържа апдейта, софтуерите на самата система и Мерцедес казват край. Което това е една от най-хубавата екстра да имаш нощното виждане. Защото тя не само те пази от хора и животни, предупреждава, а и светофарите гледа абсолютно всичко. Много случаи, аз съм сигурен, че има хиляди случаи, където сега много често всеки го прави. Карай, като нямаш примерно нощно виждане този радар, направо си треснал някой. Може би има много смъртни случаи и много блъснати хора такива. Не, че тук не е възможно, нали, да се осланяме само на техниката, но като го има, мога да предпази. Както Line Assistant, не го правите никога, аз съм го правил на магистрала. Карам колата с едно Ауди и нещо някой ми цъка и аз да си видя. И направо съм тръгнал към мантинелата и колата сама ме връща, което не е хубаво, обаче пък тия системи много предпазват. Да, някакъв път дават грешки, дават дефекти, скъпо е понякога, когато трябва да се ремонтират, да се правят апдейти някакви, но в крайна сметка няма ефтино никъде вече. Другото, което е много интересно, аз толкова много неща искам да кажа, това трябва да правим по-често видеа. Много е висока, не знам дали ти прави впечатление. Наистина като Rolls-Royce. Много е висока. В сравнение с другите лимузини, тая седи си едно, караш някакъв джип, ама не е точно джип, ама не е точно лека кола. Другото нещо интересно е, това е автоматично окачване, може да го направиш на режима. Автоматично като тръгнеш да караш, тя почва сама да се дига. Като тръгваш да спираш, като намаляш скоростта или вече спрял, тя сама се смъква надолу, което е много газарийка. Сега тук излизаме около връзното, съвсем леко ще подадем газ, ще направим клипче, нали, в рамките на разумното, то става кола, тя между другото е максимална скорост, я дава 250 км, дига ги с наистина огромна лекота, от 0 до 100
По принцип, някъде казват, че е 5 секунди, някъде казват, че е 5 секунди и 600, нали сега не сме на писта, не сме на такова, тази кола не е направена за гонки. Ако искате да се гоните с тази кола е направена да ви служи, да ви кара да се чувствате добре след работа или когато отивате на работа. Семейна, огромен багажник, над 500 литра багажника и е направена наистина да се чувстваш силен, но когато трябва примерно да изпревариш, много е бърза, няма забавене, няма такова. Вече по-големите мотори 750-ките, 760-ките има изпълнение Алпина, дето там вече наистина са много бързи, но тази според мен е идеалната за България и за града и за извън град, защото в града не усещаш кога се е заредил, защото и ти е много дразнещо постоянно да спираш да зареждаш и е вода работа. Ето сега давам на спорт, ето пише S2 и сега някъде само да светни. Виж как веднага се изстрелва. 2 тона и 300 и колко килограма, веднага за секунди се изстрелва. Е сега пак ще върна, ще намаля. Гледаш, гледай сега. Ето натискаме, оп! Значи, пак казвам, седмата серия имате много неща. Имате лека кола, имате нещо като джип, като някакъв мини сув, защото е толкова голяма. Супер широка, пак казвам, вече не се произвежда къса база, всичко е дълга база. И е много иновативно, много. Тая кола може би морално ще остарее чак след 7-8-9 години. Нали, постоянно иззад нови технологии, нови неща се наслагат, но тази в момента наистина разби своите конкуренти. Започват, примерно базови, може да намерите 67-8 хиляди евро, стигат до 130-40 хиляди евро. Примерно. Тази конкретно може да я видите в нашия сайт. Сме я пуснали на 86 хиляди евро. Мисля, че защото тук нивото на оборудване е страшно високо. Имаме телевизора, имаме 4 подгрева, имаме 4 обдухвания, имаме масажите, нощното виждане, Line Assistant, вратите, които се затварят, Power Wings, музиката, много неща. В смисъл, вече така са го направили. Той преди е така, но много хора не го разберат. Всяка една екстра, когато тръгваш да конфигураш една кола, струва пари. Един пепелник в колата, примерно, струва 500 евро. Искаш обдухване 2000 и колко евро. Искаш подгряване там еди с колко хиляди евро. Те вече ги дават като гол сокол колите. И ти почваш да слагаш. Излезе фейслифта на Porsche 911 в сайта на Porsche. Значи стартово започва в лева, ще говоря, защото ще се объркам в евро. Гол сокол, както го казвам. От да речем 260, 70, 80 хиляди лева. С пълната конфигурация, която аз се конфигурах. В смисъл да има обдухване, да има подгреви, да има не знам си какво, с какъв шеф, с какъв конец, с каква боя, каква джанти, какви дифузиори, всичко. Знаеш колко ми да предположи? Слушай, гледах пъти. Седна ми на 780 хиляди лева. Значи стартово е почва от 260-80, нещо такова да ме извинява точно. В смисъл базовата кола на този модел. А като натоварих с екстра, отиде около 800 хиляди лева. Така че някои примерно казват, защо примерно тая кола във вашата обява S350 струва 65 хиляди и защо примерно вашата същата кола, същата година, само че примерно е друг цвят и примерно 12-13 хиляди по-скъпа. И веднага отговорът е това нивото на оборудване, километрите, те правят колата и цената. Колкото по-малко километри, толкова по-скъпа кола. Колкото повече екстри, толкова по-скъпа кола. Винаги е било така и ще бъде така. И затова винаги съветвам и моите клиенти, които ми се доверяват, купуват от нас коли. И като цяло, като хората съветват, купувате ли кола, по-висок клас, като E-класа, S-класа, GLE, няма значение. От този род автомобили купувате ли, винаги, ама винаги гледайте и се стремете да са максимално оборудвани тия коли, защото първо създава вашия комфорт, уют и на второ място, когато тръгнете един ден да я продавате, освен ако не сте решили да се жените за нея, винаги е много по-лесно да се продава. Това са едни типсове, които ви казвам, които са безценни, няма кой да ви ги каже. Та, приятелчета, това беше. Надявам се да сте се посмяли, надявам се да сте научили нещо ново. Надявам се новата 7 серия да ви е харесала. Пожелаваме на всеки един, който хареса това видео, защото моята карма е много силна, моята циганско-копанарска енергия е много силна. Всеки, който хареса видеото, му пожелавам по една е такава седмичка. Пак ви казвам за колаборации, моля ви се, не в Инстаграм на мене. Тук ще излезе Top Reach. С тях за реклами се да разберете. Ако имате сватби, какъвто и повод да имате, потърсете ги Top Reach. Момчета, ще вижте как ги сгубяват клиповете, а? Аз мисля, че май няма други такива хора, които да сгубяват по този начин. Мистер Бист дори ще ни хареса видеото. Та, знаете за какво става въпрос? Споделяйте, харесвайте, коментирайте отдолу и
Сега едно гласуване. Искам да коментирате отдолу. Какво ревю искате? Lamborghini Urus или G класа 63 или двете в един клип? Айде, цунки, гунки.